първия по рода си такъв конкурс в България, затова съм толкова развълнувана да бъда част от него и се надявам да победя. Моята лична екологична инициатива се състои в това да използвам по-малко пластмаса в ежедневието си, за да опазя максимално околната среда, както и да избирам втора употреба дрежки, за да може масовата индустрия да не замърсява толкова много природата. Организаторка Мария, тя е като наша майка, наш ментор. И без нейната лична енергия, времето, което ни отделя, просто нищо нямаше да бъде същото. Тя е причината ние да сме толкова сплотени и да работим в екип. Стремя се да свеждам до минимум употребата на пластмаса в ежедневието си, което мисля, че е една малка стъпка към по-добро. Моят зелен пример и кауза, с която искам да вдъхновя младите хора, а и не само, е да даваме втори живот на нашите предмети. Аз лично всеки месец се опитвам да дарявам, да подарявам, независимо какво е книга, дреха или техника. Всяка година конкурсът се разраства, като започнахме от преди 3 години и съм всяка година тук и наблюдавам и всяка година става все по-красиво и по-голямо събитие с подобрение във всяка една сфера, която виждаме тук. Парк Корминеш за нас е емблематичен и се гордеем с него и се надяваме, че не само на участничките, а и на всички гости би им допаднало да бъдат тук. Бранда наистина е впечатляващ и не случайно това са нашите златни партньори, с които обогатяваме нашата екосистема и смятаме да работим дългосрочно. Ние сме вносители от Австрия на натурална козметика с производство повече от 50 години. Нашата компания е свързана с екологията, като всичко е биопроизводство и се отглежда в планините на Австрия. Имаме и професионална козметика, която в момента навлиза в салоните с антицелулитни процедури. Може да видите, тук имаме и брошурки. Утре вечер на 28 юни ще се изберат лице. Една от всички тези прекрасни дами на Miss Green България 2025 ще стане лице на устойчивият бранд Stix Natur Cosmetics. Botalife, ние сме официални носители за България и за Европа на марката Botalife, която произвежда изцяло чисти натурални продукти с терапевтична полза. Марката е позната много добре в Щатите, Канада, Япония. Това е див планински риган. Събира се над 2000 метра височина, все още с каруци ходят и го берат. То е много силно, него не си го нанасяйте въобще върху кожата. Подкрепяме Miss Green България, понеже харесваме естествената красота и подкрепяме екологично чистите продукти. Ние сме български бранд, който се занимава с изработка на бижута от смола и с ръчно изработени шапки. Истината е, че има достатъчно продукти създадени симбиоза между човекът и природата и точно това целим на Miss Green България и на Greenfest да покажем тези устойчиви примери и брандове, които творят със смисъл за околната среда и човека. Защото това са нещата, които трябва да бъдат на пиедестал, за да можем да съхраним нашето бъдеще.
Решихме да подкрепим Miss Green България. Първо, защото си мислим, че много добре се вписваме в концепцията. Следователно, нашия продукт, терариумите, растенията, които са в тях, това, че подкрепяме екологията. Това, което сега ще станете свидетели, е направи си сам терариум, заедно с Buma Terrariums. Какво се отличаваме? Отличаваме се с това, че тук живата природа, всичко е естествено, няма изкуствени растения, няма изкуствен мъх, всичко си е живо. Избрахме да подкрепим Miss Green България, защото ние сме магазин за натурални български продукти и производители, в които сме селектирали вкусът на България под един покрив. Работиме с малки занаятчии и фермери от различни краища на България, които произвеждат продукти, които са напълно натурални. Усещането е прекрасно. Изключително щастлива съм, че съм тук отново за втора година поредна. И то като жури, а не като участничка, мога само да се надявам да премине страхотно, както изминалата година, и да надграждаме всяка година все повече и повече. Качествата, които търсим сред участничките, те, повярвайте ми, са 16 прекрасни момичета, коя от коя по-красива и носи в себе си своята индивидуалност. Търся да бъде различна, да бъде себе си, да бъде естествена. Опозная всяка една от тях. Малко или много, смятам, че всяка една от тях е достойна претендентка за короната Miss Green 2025 година. И стискам палци на абсолютно всички момичета и се надявам просто да се забавляват, защото моментът е важен, а не наградата. Бих искала да запомнят колко е важно наистина да залагаш на естествената красота, на интелекта и наистина да бъдеш максимално естествен, без никакви подобрения, и това да те прави истински открояващ се от всички останали. За това просто да се забавляват и да го правят с любов. Награждаването. Мисля, че всички очакваме да видим коя е новата Miss Green. Първо искам да благодаря на всички вас, че днес сте отделили време да бъдете именно сред нас, сред природата, в нашата зелена модна столица на България, парк Формин, община Челсбеч. Лице на парк Формин с финансов успех е Мариана. Аплодисменти! Лице на Дънди Прешо специалство Печена Дън е Неделина Неделчева. Лице на Руби Спаде е Мира Гроздова. Лице на Еласите Мет АДНБ 25-та е Стефани Славчева. Лице на Мариан Колокимов получава Мис София, Мис Горна Оряховица и Мис Приморец. Мис Природа 2025 Дила Призари Пазарова.
Лицена е Ангела Гримуе 2025 е Неделина Неделчева. Лице на модния гранд бест модел е Ния Танева, Мис Пловдив. Лице на Палома Фешн 2025 е Неделина Неделчева. Лице на Лумус Марк Уимуера е Неделина Неделчева. Лице на Люрпро 2025 е Ния Танева, Мис Пловдив. Като представител на телевизия Код Фешън, днес аз избирам нашето ново лице. Моя избор е Мис Пловдив Ния Танева. Лице на Highlife е Катерина Иванова. Мис Приятелство връчваме на Зари Бajдарова. Лице на Веган Милнер е Мира Грозева. Лицето на Гота Лайф Неделина Неделчева. Мис Фотогеничност 2025 Алексияна Георгиева. Лице на Стикс Матур Косметик 2025 е Неделина Неделчева. Лице на Зетгрин е Жулиета. Титлата Мис социално ангажирана за 2025, която отива при Катерина Иванова. Наградата Лице на Атлик, личните предпазни средства 2025. И това е Мира Грозева. Мария Павлова ще връчи лентата за Мис Елегантност 2025, която отива при Адриана Маджарова. Ето ще настъпи най-дълго очакваният момент за всички участници. И така, дами и господа, дойде време за най-тържествената част. Обявяването на най-красивите българки за 2025. Държа в ръцете си листа топ 6 финалистки. Тук фигурират имената на следващите кралици на красотата. Вчера връчихме титлата Мис Грин България Талант, която отиде при Стефани Славчева. Ще връчиме и Мис Усмивка, Неделина Неделчева. България онлайн за 2025 година. Титлата отива при Симона Занкова. Мис Грин България 2025 втора подгласничка е Мира Грозева. Идва време да разберем и коя е първата подгласничка тази вечер, а тя е Ния Танева. И голямата победителка тази вечер е... И това е Неделина Неделчева. Силни аплодисменти!